Само в област Добрич, в страната. За нас целта е ясна, отново да сме първи с един сериозен резултат, който да им даде възможност, както каза и областния координатор, да можем да съставим управление постоянно такова, каквото хората очакват от нас. Те очакват от нас именно започване веднага, стартиране или възобновяване е по-точната дума на големите инфраструктурни проекти. Това, което беше в застой, е особено важно за област Добрич и за цяла Северна България. Разбира се, и продължаване на всички проекти и инвестиции в сферата на образованието. Така че аз апелирам към тях да бъдат по-активни на тези избори, за да има едно следващо управление и по-добрата си легитимност. И господин Димитров от името на коалиционни партньори. Здравейте! Христос възкресе на всички! За пореден път се явяваме в коалиция ГЕРБ и СДС. Аз съм представител на СДС град Добрич. Очакваме за пореден път да победим на тези избори и то с надграждане върху това, което сме постигнали до сега. Приоритет остават, както каза госпожа Сачева, образованието, инфраструктурата и бих добавил и проблема с селскостопанските производители. Мисля, че там имаме доста широка основа за работа и заедно с нашите партньори ще постигнем успех и най-вече да удовлетворим гражданите на Добрич и на нашата област. Благодаря. Благодаря ви. За добри резултати, за колко мандата говорим? И втория ми въпрос е, говорите за образование. Един от приоритетите, които се бяхте поставили в предходните мандати, е именно факултет на Медицинския университет е на път да стане факт. Какво конкретно предвижда? По отношение на резултатите, ние никога не сме били не сме се изхвърляли в нашите мечти и желания. Имаме реалистични очаквания за резултати. Очакваме, че ще имаме поне 2 мандата в рамките на тези избори и се надяваме да получим наистина доверието на гражданите, защото мисля, че стана ясно, че тогава, когато трябва да се правят сложни коалиционни компромиси, това не е добре за никого. Ние винаги сме се съобразявали с гласа на гражданите и това, срещу което възстанахме на поредните преговори, които за съжаление завършиха с лош резултат, беше именно това, че колегите от Продължаваме промяната Демократична България отказваха да признаят факта, че ние сме първа политическа сила и отказваха да дадат условия на реципрочност в упражняването на властта. Затова сега апелираме към българските граждани да разчитат на именно тази комбинация от хора, които имат опит и от хора, които са млади и които тепърва носят също заряд, енергия и желание да развиват областта. Много често на политиката се гледа като на келепир и затова хора, които са краткотрайно в политиката, вероятно не трябва да получават дългосрочно доверие. Затова ние избрахме именно и хора, които са били и в политиката, и в местната политика, и които наистина познават проблемите, знаят какво могат, какво трябва да бъде направено и могат да започнат работа веднага, а не тепърва да се учат. А що се отнася до конкретната тема за медицинския колеж, много се радвам, че Бургаския университет се съгласи да открие този факултет и сега тепърва, след като вече Общинския съвет гласува сградата, съответно да започнат максимално бързо действия по акредитация на този факултет, за което съм готова, разбира се, да съдействам и лично и вече сме поели и конкретни ангажименти, включително с министъра на образованието. И оттам да направим така, че колкото се може по-бързо този факултет да бъде факт и да започне да обяви кандидат студентски прием, за да приема студенти. До 25-30 студенти биха могли да започнат да учат в Добрич още от следващата учебна година. Говорим не от тази сега, от октомври, а от следващата учебна година, защото трябва да има план прием. Но колкото по-бързо направим това факт, толкова по-добре. Бургас има много сериозен опит по отношение на именно точно това, за което говорих преди малко, чрез образованието да се вдъхне живот в целия град. Аз много бих се радвала, ако Добрич прилича на Бургас и мисля, че можем да направим така, че тук да има както добри образователни институции, така и културни институции, които отново да събират
хората от цялата област и от съседните области и да бъдем отново град, в който хората да виждат дългосрочно своето бъдеще. Благодаря.